И здравейте хора, аз съм Тео. Не съм качвал страшно много време и в днешното видео ще играем ще направим чисто нова кариера с чисто нов отбор на чисто нова игра. Отбора ще бъде Байерн Мюнхен. Защо Байерн Мюнхен? Защото мисля, че имаше две идеи. Едната беше да го направя с някой слаб, което сигурно повече ще се хареса, но реших да направя с Байерн Мюнхен. Виждаме, че има няколко много добри попадения, може и малко средната ще ги. Така мисля, че ще бъде по-добре. Така. Гереро. Така ще играем. Това ще ми бъде отбора. И е време Така ето, започваме. Сега първо, защото играчих доста време, защото имах ангажименти и за това. Видео ще хребата има всяка събота. Понякога ще се пробвам да правя и нетера, но с нетера не обещавам, но събота ще се опитам. Иначе ще ретуваме двете кариери и тая с Байерн Мюнхен, която правя сега, и тази с Астон Вила. Ще има не само кариери, ще има и други игри в канала. Просто кариерата са най-интересни и тук направих най-момento нещо света. Малко съм болен и това е също една от причината, по която няма да мога да снимам често. Гласа ми е трескав и да. Но като цяло тази игричка си е доста яка. Има още какво да се желае. Всъщност не знам това го качвам това видео. Пак казвам, дори да се качи на тега. Да знаете, че днеска сме събота и че го снимам събота. Но за качване не знам. За качване ще се опитам да качвам. Директно в случая сега нямам интернет и да, цялото това игра. Просто искам да пробвам нещо ново, това коя кариера повече ще се гледа. Просто знам, че го направя ново видео на FC. Ще се гледа много повече, отколкото се гледа кариерата ми, просто кариерата ми по-слабна. И като цяло мислех да почвам като цяло нова кариера, смисъл да пак да е на Sugar Champs, но хочех да пусна ето тази си кариерата, да кажете коя игра ви е по-интересна, на коя игра искате да качвам. Ясно коя е по-реалистична. Като цяло
Но не ви питам. Просто искам да дам. Нали и колко търгите са ви театър? Защото може да ги правя по 20 минути, може да ги правя по 40 минути. На мен това не ми е проблем. На тази кариера силно видеята ще са по-дълги, но ще играем по-малко мачове. А на другата кариера видеята ще са по-къси, но ще играем повече мачове. Така че... Корецка! Въобще това исках да кажа, отнеми едно полувреме от играта, но ние сами като не пърсаме като цяло. Няма кой с някакви положения. Сергей Павлович влиза. Заедно с нея Сергея. Нещо са беше, но не го помня. Сега. Син. Дейвис към Хари Кейн. Тук имената не са написани правилно, но това няма никакво значение. Смисъл. Вие не гледайте имената, мисъл гледайте играта. Гледайте играта, защото ако тази игра не ви кефи, тръгвате кефи повече, защото предлагайте на какви игри искате да снимам. Това също... Между другото много интересно защо почнах на глупане на кариер, тето пише. Си казах така ще отговоря. Там на кариер почваме от... няма нищо общо от пола с... Имаме право да изберем само 3 играчи, които играят, нали? И тези 3 играчи са за определено време. И после са много слаби играчите. И там може да се правят трансфери, но тук не може да се правят трансфери. Но са по-насерени оверарите и това и с това, като правим кариера, ще играем на това. Защото много хора ще питат уж кариера, цъкаш куп. Тук пропуск. Време да се концентрирай малко в матча. Упамекано. Не. Сина. Урисевате, айде. Какво има тук? Туспа тук не бъх чест. Но пропуснаха Туспа претоците. Още до това пише първия матч.
Но да, като цяло започваме. Цяло 10 минути сме си казали, това е един матч. Това и казвам, че тук най-новата изиграем по 2-3 матча. Писко. Аз мога да правя предизвикателства на игри, на... Това не мога да сети на какво, но като цяло... Проверката първи епизод просто ще бъде пробна. Това всички го знаете. Тъя, нали, ще ви хареса, защото, нали, по... Уърна му сиява правките на Кобел. Това е, че просто мога да пускам видеа на FC, мога да пускам видеа на просто може да кача пост, кои игри имам просто и вие да избирате на кои игри да игра. Мусияла. QC. Отново топката е в QC. О, там се спряме Кимих към Хари Кейн. Спасяване на Кобел. Просто искате ли да правя повече? Кога се да качвам видеа, защото знам, че ушах да качвам всяка нетера, после пък качвах 3 поредни дни на кариерата. Един ден не качих. И просто това е положението, хора. Какво да ви кажа? Мисля, не винаги става това, което искате. Това е просто корецка спасяване на Кобел. Става повече положение, отколкото първия матч, но и логично, реално се според първото плохо. Нормално ти играе по-добре срещу по-добрите отбори. И като цяло първия матч просто говорих, защо ми нямаше толкова дълго време. Нали? Това може би ще бъде пате. Ще има колко мача ще направим всъщност. Съхрерата на стадиона си как вървим с темпото. Ако вървим с това темпо, където го направихме, най-сигурно след след тези епизод сигурно ще се случи първи. Мисля, с тези сезона сигурно сега после не знам, нали ще има втори, трети, но сигурно и също така това е, че да можеш да се трансферираш, но ние аз трансферираме, освен ако не ни правят оферта средните отбори Милан, Барса, Манчестър Сити и Интер. Ой.
истинско тех класика, между другото са сега. Кейн, може би ние сме най-те по-активни отбор, но все пак сме по-класния. Удар на Хари Кейн, Кимих! Спасяване на Кобел. Не, тук също си имал фаул. Кейн! Гол! Хари Кейн пережи. 1-0 са Байер Мюнхен. Страхотни изпълнения на фаула. И просто, каквото и да кажем за това изпълнение, ще бъде малко. Този епизод не знам как ще го кача, защото какво спасяване на Ноер. И тук това е гол на Кигаси. Кобел. Направи Кобел. Кигаси. Кигаси там, Дейвис. Червен картон с Дейвис, но просто няма да пусна загуба. И тук между другото... Дейвис можеше да направи туспа. Просто го спъна на време. Тия са много Кугецка. Хари Кейн, много си павен Кейн. Много си павен. Нещо. Помекано. Кугецка. Какъв е този шот-картон на Дах? Като тук не мисля, че това беше шот-картон. Корецка, Кигаси обаче там прави много плутено, да. Памекано. Паях. И като цяло това ли беше? И най-село ние сме били по-активни отбор, но... Знаеш какво? Аре! Искате ли да направим както правихме с кръгата на Асмио? Ако имаме добра опера, да направим един бонус матч. Ако искате да го направим,
И се първам с една много стара поредица, дето още няма в канала, но ако нещо може да го направим това, в случая на победа. Но сега само 2 точки имаме. В Бундеслигата трябва да печелим. Знам, че в началото видях Терески. Ако искате да ви покажа как да си направите, как ти играете с Рески и ЦСК и Лудогорец, мисля, че беше ли отбор. Просто пишете, не искате да видите такова видео. И ще ви направя, и ще покажа как се прави така. Но това ще бъде един много по-дълъг епизод, но като цяло ще правим както гледам по 2 мача. Се очертава, освен ако не скъсиме малко по времето, защото ние са много дълги. Може би ще скъсиме малко по времето, защото или просто ще режа. Но да, най-тетка ще направим. Така. О, грешка. Каква е тази туспа? Но я спасява. Видяхте ли тази туспа, чатност? Много странна туспа. Така. И по времето свърши. Нали да. Ще има ли туспата още веднъж и как стигна до нея е въпрос. Нека да видим. Не, къде е туспата, бе, чатец? Чатец. Значение на социални доминират. Да, смисъл. Стане лата 30 минути пак епизода. Но Айде, бе, брат. Уистия с... Червен картон за Джай. Това е много интересно. Ноех. О, спасяване на Неметия, която тара на получи от Мюнхен Гладбах, но страхотен удар всъщност.
нещо това, но... Диас гол! Ето, че корнера се оказва с Латоса нас. Нека да видим още веднъж. Какво направи тук Луис Диас? В 64-та минута. Уникално просто. Упомекано. Урисе. Диас, спасяване на Никола. Во. Просто тук, ако ще видите от време на време, просто за да не стане прекалено дълго видеото, не е за друго смисъл, не е за да ви вкорчаваме живота, не. Просто, добре, пиеме първо победа, бате. Не мога да повярвам. Първо победа, 40 паса само и хач на матча тах. Луис Диас, въпреки кола, най-слабен на терена е бил Кай Джак. И да, след това е от днескашното видео. Всъщност, да. Ето това са резултатите 0-0 с чето не знам кои са, и с Дортмунд и 1-0 с победа с Борусия Мönchengladbach. Всъщност сега ще видя тия кои са. Саут Паули. Еми да, хора, айде чао, това беше от мен.